Здравейте, казвам се Невена и живея в град Варна. През 2018 година карах курс, но не се занимавах с това, както и не бях сигурна в знанията си. До преди една година, когато реших отново да се завърна към тази моя страст. След доста чуденки и питанки от моя страна, дали се заслужава, дали не рискувам с онлайн обучение, се записах. И ето, вече е завършила курса в изцяло задочна, неприсъствена форма. Мога да кажа, че това е едно от най-добрите решения в моя живот. Базовият онлайн курс за маникюр, педикюр и ноктопластика ти дава изключително много плюсове. За минуси не мога да се сетя. Направен е изключително систематизирано, подредено, нагледно е показано стъпка по стъпка как се прави. Самият курс е все едно да си в присъствен курс, само че е малко по-спокоен, малко по-удобен. Работиш когато имаш време, работиш когато можеш и не си ограничен в нищо. Подходящ е за хора, които нямат време, за хора, които са извън България, за хора, които са от други градове и за хора също, които се притесняват и нямат увереност в себе си все още. Мисля, че когато съчетаеш мотивация, желание, старание и базовият онлайн курс, нещата се случват.